použijem takštou cestu. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Само не как скавам. Дядо ми се казва, дядо, не, всъщност той не ми е дядо, ама така излезе, че се казва, защото той е Сяров, пък той е много известен доктор и затова. Да, естествено. Да, по един минут друг начин. Ами не между другото. Ами в Лайстон Ки имаме привилегии, не ни пишат отсъствия. Или ме боли главата, или имам проблеми с корема и поне два пъти в месеца съм на прегледи за очите. С мимито, с мимито сме си близки, така че няма проблеми. The sun will be guiding. Еми, нищо. Няма такива мотиви. Ми стига, няма. Те, чакай, това не го пушвай, чакай. Кът, това не го слагай вътре. Ако с това, примерно, понеже понето отсъствам, не заплаща с всички, че ще ме прати. Run, boy, run. Ами не. Те не са си вкъщи през цялото време и аз през това време си уча, нали, като не съм на училище. 20. Извинете. Най-малко целия. 200. 200 и... Не знам. Не, следващия въпрос. Да, зависи колко. Да. Не знам, ама отдавна не се е случило, така ще трябва да се доста. Колкото толкова са и малкото стига. Следва да съм цигар. Нито един не знам, но... Стабилна конкуренция, значи. Еми да. Аз не знам какво съм намирал. С конкуренцията някакво знам. Ами то така става като отсъстваш. Не ми да, иначе би трябвало да спечеля.